Господин Терзийски, вашите учители и майстори показаха току-що модерен център за диагностика на съвременни автомобили. Разкажете ни за това как Земеделска професионална гимназия се здоби с този център. Това наистина е един модерен, един сервиз с напълно оборудване, което ще позволи нашите ученици да провеждат качествено своята практика по диагностика и ремонт, по експлоатация на земеделска техника, въобще всичко свързано с учебната практика на професията монтьор и водач на МПС. Значи, това оборудване е по национална програма модернизация на професионалното образование, с което нашето училище, по която програма нашето училище кандидатства и тя беше одобрена. Значи, ние сме второто училище по събрани точки, то се изисква определени има определени изисквания, свързани с прием на ученици през последните години, свързани с тенденция в развитието на тези специалности, така че ние доказахме, че тези две специалности, монтьор и водач на МПС и селски туризъм, са едни специалности, които нашето училище ще разчита и за напред, ще правиме прием. И във всичко това на стойност 100 000 лева ние закупихме това оборудване, този микробус, който го виждате, където е зад вас, и тези понита, където идеята ни е тях да правим атракции на гостите на нашия град, на нашата община, защото учениците по специалността селски туризъм имат такава практика обслужване на гости, земеделие, животновътство, и ние смятам, че ще се справим в това отношение. Граждани или фирми могат да използват услугите на Център за диагностика? Значи, по този въпрос мислиме, до скоро време беше важното да започне да направим всичко необходимо до края на миналата година, до края на декември месец, да се снабдиме с това оборудване. Може би ще започнем, но е въпрос на малко на време, въпрос на организация. Благодаря.